отгоре до отгоре. Не знам, тук има нещо влачено от дървета, може и там да има нещо. Еко. Айде сваля по-нататък. Не знам, не са закачали. Ей, стоп! Е, тук ще мана тези клонки. Стани, добре. Ей, стоп! Ей, стоп, ще излезе. Ще излезеш, къде няма излезеш. Ей, не мога подприлика на този мотор да учи тук. Къде да го подпре? А? Надолу те трябва да засилим. Да, бързо да. Идейки. Е, а трябваше там отгоре това да се урежи. Отгоре е много спушено. Е, паши един път. Имаш ли нещо? Имаш ли работи? А? Ай сега работи се отрежат. Оръжие пада, ето тук. Оти. А, и стука да дойде. Излезе.